Не толкова често в театралния ни афиш се появяват трилогии. Режисьорът Николай Младенов завърши една такава с творби на Федерико Гарсия Лорка. Новият му спектакъл «Йерма», както и предишните, е проект, събиращ млади творци. С премиерата на «Йерма» режисьорът Николай Младенов завърши трилогията по най-популярните пиеси на Лорка. През 2011 година той постави Домът на Бернарда Алба, през следващата 2012 «Кървава сватба». Спектаклите се осъществяват с подкрепата на Институт Сервантес. Търсенията на режисьора са в областта на съвременните сценични практики. Спектаклите му са изградени на основата на синтеза между мултимедия, хореография и невербално изразяване на актьорите. Сега, когато и третата част от трилогията е готова, как я оглеждаш ти? Струва ми се несъвършена, нали? Това е ясно, че виждам много дефекти, или много неща, които бих поправил, ако мога да се върна на начален етап. Но от друга страна съм удовлетворен от постигнатия резултат, защото 3 поредни години Домът на Бернарда Алба, Кървава сватба и Йерма, и трите като независими проекти. Единствено последния подкрепен вече от институцията Университетски театър на Нов български университет, с подкрепата на Институт Сервантес и Фестивала на младите в изкуството Вия Понтика. Но въпреки всичко това са независими проекти, които изискват много повече енергия, усилия, организираност, програмиране, всичко. И мисля, че художественият резултат най-вече е така на едно добро ниво. Добре се някакси приема. Постоянно ме питат приятели, зрители, няма ли да се играят отново Бернарда и Кървава сватба, защо само по един сезон. Да. Ако се подреди в едно кратко време цялата трилогия, но знам, че това е още по-трудно. Аз имам така, следващия ми идеен проект в трилогията някакси е свързан именно с намирането на подходящ такъв театрален, подходяща форма на финансиране, наречена проект, и възможността за организиране на някакво крупно пространство, тип фабрика или хален производство, в което да се сепарират и трите спектакъла, да се играят в рамките на един месец само. Един зрител в рамките на 3 поредни вечери да може да изгледа всяко едно от трите представления, защото актьорските екипи са независими. Нали? Те могат да се делят. Това би било интересно и като нов зрителски опит, мисля. Със сигурност, да, но за сега това е в сферата на фантазията. Сякаш от устата ти строи и руче. Весел съм. Вярно. Както ти си мрачна. Обикновено да съм мрачна сега. Имам причини да бъда такава. А мъжът ти... Още по-мрачен от мен. Има тече характер. Винаги си е бил такъв. Да! Какво имаш тук? Къде? Трудно. Чуваш ли? Какво? Не чуваш ли плач? Не. Стори ми се, че плаче дете. Така ли? И плачеше като задушено. Тук има винаги много деца. Не, това е плач на малко дете. Предишните спектакли бяха по някакъв начин мислени и разработени с идеята за пространството, в което се вграждат, предишното обиталище на Институт Сервантес. Да. И този ли е по този начин кроен? Да, опитал съм се максимално да усвоя архитектурата в Университетския театър, залата на Университетския театър, тук в Нов български. Избегнал съм каквато и да е театралност. Имам предвид кулиси, завеси, предълъци и така нататък. Реквизит, декор, който да създава илюзия за друго пространство, театрално. А с сценографа се опитахме да усвоим наистина 100% от пространство, абсолютно цялото пространство, и мисля, че успяхме. Николай, и трите спектакъла са, освен че са независими проекти, са и създадени с млади хора, с млади актьори. Какво е твоето усещане от тяхното съприкосновение със света на Лорка? Различен опит е и в трите групи. Трите групи подходиха различно
трите групи актьори, млади актьори, част от тях бяха и студенти, докато работеха върху тия проекти, подходиха различно, с различен интерес, различно ниво на предварителна подготовка и по различен начин се готвиха. Много ми стане интересно, за мен беше нов опит, например в Кървава сватба, когато една от актрисите дойде на втора или трета репетиция на маса с черно томче от световна класика, изчела цялата поезия, цялата драматургия с така познание върху есето за театър, размислите за театър на Лорка. И те не познават този свят, разбира се, няма как. Но с своята емоционалност творческа всеки от тях по различен начин успява да се докосне до света на Лорка и някак си да го съвремени, защото за младия човек, който е те са хора на 21 век, малко или много, съвсем друго поколение от хора, които така за тях поезията, романтиката, още думите сюрреализъм и така нататък, още нищо не значат, това са някакви термини, но вдъхнаха друг живот в този текст, в тия думи и най-хубавото за мен е, че и в трите проекта поетиката на автора някак си успяхме заедно да запазим поетиката на автора, без това да е било някакво преднамерено такова целенасочено търсене. Нали? Ние започваме от началото и говорим, че ще запазим поетиката, напротив. Аз даже съм се стремил да я избегна, а в същото време, гледайки вече завършените продукти, те така седи, усеща се духа. Какво правиш тук? Приказвахме! Какво правиш тук? Приказвахме! Мислих, че си вкъщи. Забавлявах се. Не разбирам. Какво те е забавлявало? Слушах как пеят птиците. Така ще накараш хората да приказват. Хуан, за какво мислиш? Не говоря за тебе. Говоря за хората. Плюя ти аз на хората. Не проклинай. Не е прилично за една жена. Де да бях жена? Прибирай се вкъщи.